Предният епизод от качената ни бивша ни залови и иска да призове дявола, ако вече не го и призовава. Това все още не знаем. Та добре дошли в следващият епизод на Crimson Snow. Играта за момента се очертава да бъде наистина доста интересна, а днешният епизод съм сигурен ще ви хареса. Ако искате да видите финалът възможно най-скоро, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. До вечера има шанс да съм на живо. Вчера казах, че ще бъда със сигурност, обаче така като гледам времето наистина е доста напреднало, а имам и други задачи. Така че ако ми остане много малко време, по-добре да го преместя за утре и да бъде по-дълъг лайфа, отколкото да пусна днес за мъничко. Надявам се да сте съгласни с това. Линк към стрим канала може да откриете долу в описанието и освен това там ще може да откриете линк към книгата ми Светлината за цянката, която е на промоция до 15 май. Така че до 15 май цената е 24,90, плюс че всяка една книга идва с автограф от мен. Така че който желая може да се възползва, а сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Опаля! Така, предният път взехме играчките за тази алха. И мисля, че сега трябва да ги подредя просто. То се включи кът сцена. Опа, готово. И Джойс ми звъни. Здравей, жено. I think I'm hallucinating too. I saw someone at the window and she I'm just seeing things. Много лошо. Yeah. I'm just seeing things. Да напуснем в тая буря по-скоро не. Нека викнем полиция. I need to understand what's going on here. Please tell me what's going on with you. Това? You saw a woman, right? But if it's true. Aha. Fine. You said I need to hide. I'll do that and then I heard something. Добре, вярвам ми. Много лошо, прекъсна връзката. Няма причина да не ми вярва. То и аз я виждам, така че що ми тя я вижда, значи това е реалност. Предполагам. Мога да се скрия под тази маса. Къде ще ходи в тази буря? Никакъв шанс. Да видим тук за флеари. Момент само. Нещо интересно. Нещо интересно. Няма. Мач пис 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 пис. Мач пис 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 пис. Няма ли как да вдигна шум нещо? Или трябва да тръгна към нея? Еми, тя като гледам няма да дойде сама, така че май нямам избор. И ще има кът сцена, която май няма да ми хареса. Така... Мога ли да те ударя с нещо, ей с това, например? Хелло? Оле не може! Оле не може! Да, се щупи кратака! Беги! Беги! Бързо, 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 ма тя така сега ще ми види. Така, скрипа се. Буба лази, буба лази, нещо тражи. Я, как се изправи. Honey, it's beautiful. Да, невероятно е. За тебе. Don't go anywhere. I will be right back. Тя не ме вижда. Оле, боже. Къде отидаме? Никакъв шанс да изляза след това, което направи. Нямам избор, трябва да изляза. Дано не ми скочи на главата. А what? Тя е пропълзяла. Пак ти паяка. Лошо? Нямам представа къде може да е. Ето го изходът. Моля ти се. Защо не се отваря? Това не е честно. Това може би се отваря. Nope. Добре. Нещо на руски тръгна? Може ли да го изгъся? Не. Така... Тези шкафове не се отварят. Флеерът ми изгасна.
И аз мисля, че трябва да отворя това. То... Нямам друг избор, честно казано. Какво ме? Някоя вилица не мога ли да изабия в главата? Под маста не мога да се скрия. Добре. Аз тези май съм ги утвал. Аз тия май съм ги отварял, ама не съм сигурен. А, пак стигаме до тук. Добре. Тук няма къде да се скрия. А трябва да срежа и това там. Еми режем, какво да направя? Добре ме къде да се скри напред. Ако не ще пишти. Штрак. О, не, слизаме в мазято. О, не. Много лоши вайбове главям. Как имам сигнал тук? Марк, she's here. No, don't touch me. Ау. Риб жена. She... А, изчезна. Марк, these aren't hallucinations. She isn't human. Аха. I'm fine. I was hiding just like he said. I had time to prepare before she found me. Добре. I launched fireworks. It seems to have scared her off. I don't think she likes bright lights. Добре, това е хубаво да го знам. Maybe that'll help you. Благодаря, благодаря. Ей, това ще кажа. Okay. We'll get through this. Точно така. Ще справим заедно. Тук нещо трябва да се видя. She can come back at any moment. What should I do? Да, ето това. I'll try. God, I hope it works. Ми дано сработи. I'll try to call the police, but I don't think they'll arrive here fast enough in this weather. Мхм, да. Затова по-добре са ми да се справим. Be safe. Еми, аз искам да съм сейф, ама. И аз те обичам. Чао, булка. Та трябва да свирим са. Джингъл белс, джингъл белс. Я чакайте да огледам дали тук не съм изтървал нещо. Кво е това синьото? Оу. Насам, може би? Дап, флеари, супер, тиган. Абе, това не мога да го завъртя, но ако къщата има газова инсталация, мога да я взривя. Нали, ще погина и аз, дема, това е друг въпрос. Тук мога да го цъкам това. Още едно такова, още едно такова. Това е затворено? А, не е затворено. Добре. Интересно мазе. Дали да не се върна да изсвиря Джингъл Белса? Се опитам, нищо не пречи. Това не? А, чакайте бе, то са надписани. Значи... Два пъти... Д... Б... А... Бум! Какво стана? Ай, чай. Станах ергенът. Имало е младо и красиво момиче в нашото село. Мъжът ти е отишъл на война и не се е върнал. Ау. Плакала толкова, че не е останала сълза. И е решила да наеме дявола. И е чакала до Коледа, за да го призове. Това е второто такова. Не съм изтървал. Добре. Ще го съберем тоя пентаграм. Почти съм сигурен. А сега трябва да ходим насам. Тук малко тъмничко, ама... Какво да се правим? Доста други рафтове. Тя мога да изкочи от тук, между другото, от вентилацията. Че! Аз какво казах? Чакайте, тук мога съм изтървал някой друг флер. Край тъмнината. Мале, моля ти се само не изкачай от тука. Моля ти се. Не ми го причинявай. Ау.
Май точно там ще изкочи. Как падна за бога? Аз откъде да мина? А, мога да се мушна, добре. Преминавам. Бавно, но славно. Крачка по крачка. Ай, по-бързо да е. О, Пиксър, здравей. Така. Ей, чу-чу-чу-чу-чу-чу. Това не ми хареса. Трябва ли да изляза? Малко ме хвана шубето. О, не. С тия кабели. Водят насам. О, това е някаква врата. Остана? Има нещо там. Ключ! Трябва да следя кабелите, добре? Ами, единят води насам. Но флер, моля. А, това е, това е отворено. Той другият води насам. Пак ще трябва да бягам от нея май. Или пък не. Това ми изглеждат като места за криене. Аз май не аз спалнах и така ще читна. Това е от снимката! Скри, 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 скри! Я съм разкарал тука. Гадна вещица такава. О, защо? Хапчета, наркотици. Не. Влязох без искам пак. Мислях, че има нещо за вземане. Зак. Май по-добре да изчакам да дойде отново. Че много се забавих. Идва. Май. Да. Май, чакайте, че от паника си активирах това. Обърна. Мръс на газ. Мале, колко е тъмно. Охо. Чакайте да не се блъсна в нея, че тогава ще стане интересно. Айде, куцо магаре. А то тя ще влезе в тази стая. О, не, май ме видя. О, не! Ръшвам! Ръшвам! Защо? Защо? What? Ей, как ходи спънато. Са на къде? Аз сега ще продължиш напред, така ли? What? Тя всеки път на различна посока ли хваща? Чакайте сега да видим. Добре, обърна. Плащам насам аз. И... ни трябва другата ръчка. Ето откъде излезе. И преди ме е хванала. Дали ще мине насам? Няма никой. Скъме... някакво лище. Била е обсебена от някой. Много интересно. Това угасна. Оп. Ехо! Какво стана? А! Моля! Чакайте да се скрия и ще огледам отдолу. Кво е това? Не знам, но не ми харесва. О,
Не знам къде беше, но... Просто я чух и се изплаших. Ще призовава демони пред мен и какво? Ха-ха-ха! Насмяли се, психопатке! 3 часа по-късно? Още се хили! Тая е на наркотици, аз ви казвам. Тая ме нервира, излизам. Аз мисля, че ме видя. Или пък не? Моля? То бива да си сляпам, а чак пак толкова. Тук не мога да се скрия, добре. Тук има играчки, ще ме чуе. Ако кажете, че играта постъпи честно с мен... Защо? Това бък ли беше? Така, добре, разбрахме, че от тук излизаш и първия път не излезе наистина. Ама, what? Добре. Не. Това не знам как не ме видя. Добре, тука изкарах късмет. Сега дали да не дръпна първо ръчката, не знам. Че тия щупени играчки ще издадат много звук. Еми, нямам избор. А той има и друга такова. Чакай! Може би съм избрал грешната маса и ме е видяла? Дойде. Или пък сега избрах грешната маса. Добре, всъщност не се включи кът сцена на смърт. Така че... Last. I need to get ready. Дали така трябваше да направя? Не! Или пак да? Успокой се, пачата! Я да видим. Въй маняк! Тя тъмън обърна! Ей, сега е моят ход! Дап! До свидания! Така, взимаме ключа и се махаме от тук. По най-бързият начин. Мислех си, че ще бъде по-лесно. А това се отвори само добре. Ето го! О, да! Няма тук! Олеле боже! Спам! Изур да ме хвана! Добре, това е за декорираната врата. Ние сме се запътили точно натам. Така че, нека видим какво има за тази врата. Надявам се не и нея. Така надниквам за всеки случай. Отварям. Още играчки. О, не! О, да! Заря. Да я гърмим.
Тя е... Нея много я е страх от такива. И можем да ѝ направим капан. Добре. И отново се връщаме в реалността. Оле, майко. Реалността не е готина. Джойс ми звъни. Я да видим. Марк, are you there? Are you okay? Yep. Чакай, по-тихо. I'm sorry. I'll try. Yep, най-добре. I scared her away, Mark. This bitch is afraid of bright light. She left me alone and I don't know when she'll be back, but now... Now she's gone. Добре, супер. При мене, спокойно. What about you? Do you have any news? Preferably good news. Надявам се да ти харесат. Ето това. What do you mean ritual? If that's the case, then maybe we can use it to weaken her. Try to find any remaining fragments. Oh! I called the police. I don't know where you are right now. Чакай, защо гласът ти се промени? I gave them my address. Find a window they'll be able to see you from. Try to get up to the second floor. Не мисля, че ще помогне това, но благодаря. Ще се качим на вторият етаж, обаче следващият път. Хе-хе. Колко обичам да приключвам на ключови моменти. Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате да гледате следващият, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!